въобще да има смисъл от дебата има ли македонски език или не, защото съм убедена, че хората, които твърдят, че разбират македонски, а нямат нужда от превод, не си вярват. Не, те си вярват, ама аз не им вярвам, между другото, защото много пъти ми се е случвало. Нарочно, между другото, публикувах така иначе фонетично съм предала интервютата. И трябва да си призная, че много неща не разбрах. Именно заради това, защото за мен имаше доза провокация в цялото това нещо, защото се твърди, че македонски език разбираем всъщност за ужасно много българи и не е съвсем вярно. Давала съм преводи само на някои наистина според мен крайно сложни думи, които наистина няма шанс да ги знаеш. От друга страна има страшно много сърбизми, отиваш при македонци, те ти казват нещо, ти не го хващаш, те викат, шалим се, брато. Но това шегувам се, но това е на сръбски, то е сърбизирано. И ето, има някакви такива много нормални неща, които те използват в ежедневието си, в езика си, които ние не разбираме наистина. Конструкцията, мелодиката на езика, освен всичко друго, също е различна. Моята теория е, че хората от Западна България са по-скоро хората, които могат да разберат в немалка степен, докато хората, които са от Дунавския регион, от изтока на България, според мен за тях наистина е много далечно, защото тук вече мелодиката за мен наистина играе съкрушително голяма роля, защото това е много твърд език с наистина по различен начин слагат ударенията, което на първично ниво може изобщо да не ти проговори точно какво значи нещо, което